Здравейте и честита нова 2020 година! Нека да е здрава, плодородна и щедра! Сега към първата тема в днешния Агрофорум. Основателни ли са съмненията на фермерите да се притесняват за бизнеса си? Лошите и непредвидими метеорологични условия нанасят сериозен удар върху добива. Под въпрос са и големите стопанства с сериозни инвестиции. Време е за нов прочит на обстоятелствата. Прогнозите за следващите няколко години са изкупната цена на зърното да задържи сегашния си тренд. И естествено е земеделците да насочат усилията си в друга посока, която ще им даде по-голяма сигурност да повиши рентабилността им, коментира Павел Стоименов. Ние като земеделци трябва да си направим технологията, да намалим разходите, да си оптимизираме стопанствата, да работим с нормалните машини и най-вече да опазваме почвата. Ако ние започнем да опазваме почвата, ако ние започнем да си пазим влагата в почвата и си създадем резервуари за вода в почвата и да си направим микроорганизмите и червите да работят вътре в нея и не я блъскаме почвата от сутрин до вечер, да я мачкаме с тракторите и тогава вече природата ще ни се отблагодари. От 12 години Павел не оре. Отказал се от плуговете и продълбочителите. Сее, пръска и жъне. Действително, само с тази технология постигам резултати и си запазвам влагата. Най-вече за запазване на влагата и за опазване на микроорганизмите в почвата и червите. Значи за нас червите са нашите работници. Зелени култури трябва да се сеят. Мисля, че в новия европейски програмен период, който се готви, може би ще залегнат някакви такива неща, въпреки че не виждам европейските фермери да искат да правят нотил. Ето сега бях в Хановер, гледах там, имаше нотил сеялки. Европейският фермер само ги подминаваше и ги поглеждаше и въобще не му правеше впечатление, даже въобще не се интересуваше от това нещо. Но на тези нотил сеялки, нали, които бяха застъпени много сериозно, това беха Аржентина, беха с сериозни неща, Канада беха с сериозни сеялки също, там беха само Украина, Русия и България. България, Румъния. Значи, проблема е, че ние сме в такъв регион, че ние сме в Черноморски басейн. Черноморски басейн, Украина, Русия, ако си вдигнат малко повече технологията, действително ние ще имаме сериозни проблеми с това нещо. Вече ние ги имаме сериозни, защото Украина е на европейския пазар. Защото ще има много продукция, която ще бъде предложена на европейския и на арабския пазар, където са нашите пазари. Защото там, в Украина, арендите са много малки, горивата са малки, фонд работен заплата също е малка. При нас фонд работен заплата, ние да си запазим един механизатор, ние трябва да правим много неща. Павел Стоименов посъветва малките фермери да се обърнат към подценявани за момента производства, като отглеждане на лук и картофи, чийто внос основно е от Турция и Франция. Той вече е започнал. Мислим да гледаме картофи, в момента правим опити на полето. Тази година имам около 300-400 декара в опити. Това са картофи, лук, чесън, такива. Нали, гледаме нещо да оптимизираме, да допринесем още малко нещо за стопанството. Съответно пък и да създадем малко работна ръка, защото действително виждате, че селските райони обезлюдяват. Тъй като обезлюдяват, нали, не сме само ние виновни, но и ние имаме една малка част от вина, за да обезлюдяват селските райони. Мислим, че по този начин, ако създадем малко такива неща, кой където е силен. Някой може да е силен в животновътство. Не е проблем да почне малко от животновътство. Хубаво е, даже и за хоби да бъде. И 50 крави да вземе, и 20 крави да вземе. Швейцарците имат от 5 крави на къща, но нали, за хоби си ги гледат. Сега, всеки ден трябва да почнем по-малко да произвеждаме и някои други, и други да пробваме за дезинфекция. Това е самата истина. И аз го пробвам. И там е бъдещето. Защото само зърно производство, едно сухо зърно производство, няма да се получи в бъдеще. Павел Стоименов прогнозира, че второто поколение, децата на сегашните земеделци, ще имат нов прочит на бизнеса. Много от тях ще обърнат поглед към биопроизводството.
Всяка седмица в София любителите на гурме деликатеси се срещат и пазаруват лично от производителите на фермерските пазари. За нелекия път и перипетиите пред пазителите на местните продукти разказваме сега. Без нито лев европейска субсидия, вече 15 години козафермата на Мария Иванова продължава да се развива. Животновъдката признава, че неведнъж със съпруга си са мислили да кандидатстват по европрограми, но са отказвали. Многото изисквания били пречка, затова все налични средства разчитали. Трудно е. По най-трудния начин си ведем хляба. Особено ние, които се занимаваме с животновъдство. Имаме и преработка. Най-голямото предизвикателство е инвестицията. Всеки животновът много добре знае колко пари са необходими, за да направиш ферма. В началото купили стара стопанска постройка, близо до Първомай, в село Искра. Направили ремонт и настанили козите си. Всичко ставало с заеми от банки. Всичко е в самото начало. Преди 18 години започнахме по една програма Родопи, но тя си беше българска програма. С субсидии не сме подпомагали фермата си. Да, всичко си реинвестираме. Каквото произведем, каквото продадем, надграждаме. На нас пътя не е такъв да си преработваме суровината и да си я предлагаме директно на крайния потребител. Някои искат да не преработват, искат със субсидии да оцеляват. Нашия избор не е такъв. Днес най-голямата гордост на фермата са млечните продукти, направени от натурално прясно мляко. Това е дърпан кашкавал. Пресен кашкавал, който може да се надърпа така на конци. Това е единственият кашкавал, който може да има тази форма. И откъде научите рецептата? Видяхме го в чужбина, решихме защо пък и ние да ни предлагаме в България. След като правим всички други видове сирена и кашкавали, може и точно и този да предлагаме. И се получи. И се получи и е много харесван, да. Този кашкавал, например, питите са зрели в вино. Това е кози кашкавал с коричка от вино Мерло. Питата се потапя в вино и стои месец-два, стои и зрее вътре в виното. И добива тази коричка, добива и вкуса на виното и е много, много добра комбинация. Ето тези свежи сирена. Тези сирена са много приятни. С подправка, която е много свежа. Това е с самардала, може да я опитате. В откровен разказ Мария разбираме, че в продуктите тя използва само закваска, мая и сол. Известно е, че козето мляко има прекалено много съдържание на калций. Затова в мандрите го ползвали като подобрител. Началото да направи сирене се оказвало препани камък. Опитите били все неуспешни, но после се получило. Майсторите не си давали занаята, затова се наложило Мария да сглобява, както се казва, пъзела сама. За кашкавала и отнело доста време да се научи, но за това специално си наела майстор, който да я обучи. Как оцелява малкият производител? Ами с любов си отглежда животните, с удоволствие си произвежда продуктите от собствена суровина, с огромно доверие от страна на клиентите. Получава се. Семейен бизнес е. В началото го започнахме с идеята и синовете ни да бъдат включени в това, но те си хванаха тяхни си работи, подредиха си живота в градовете, ние си останахме сами във фермата и се наложи да се кооперираме с още едно семейство. Те също имаха кози. Сега се събрахме двете стада, заедно преработваме, направихме нещо като мини-кооперация. Историята на Вили е събрана в няколко превъзходни сирена. Тя също е чест посетител на фермерските пазари. Нашата ферма е семейна. От 71-а година моя дядо, баща ми и чичо ми гледат животни. Нали, до днеска. И вече почти 10 години, откакто се регистрирахме ние по 26-та наредба, и си преработваме нашата суровина в крайен продукт, в едни уникални продукти, кашкавалчета, сиренца, кисело мляко, катъци правим и най-различни кашкавали с добавки, с орехови ядки, с маслини, с боровинки, с различни подправки. Животните ни са в Балкана, ги гледаме на 1560 метра над морска височина в една место с баш мандра в Родопите до Бяла черква. Там па са свободно животните, единствено само зимата, когато има сняг, тогава не са на паша. Каракчански овце, аваси, асав. В семейната ферма Вили изпълнява много роли. Тя е технолог, търговец и аранжор. Аз правя млечните продукти.
В Бресна. Аз съм майстор, да. Имам и малка мандричка по 26-та наредба. И така. 10 години вече си преработваме млекото. Фермата оцелява на инат, без европейски средства. Създадена е преди повече от 40 години с печалба от тотото. Тогава чичото на Виолета печели шестица от лотарията и получава 20 000 лева. Много пари за онова време. Купува си свръх престижен за времето автомобил, а останалите пари инвестира в овце. Така заедно с дядото на Вили и баща й поставят началото на семейния бизнес. Днес Вили е пазител на тази родова традиция. Български сирена с български трюфели. Гурме храна с патент. Това е истински неоткрит български вкус. И ако си мислите, че трюфели има само във Франция, се лъжете. Здравейте, казвам се Станимир Радичев и съм шеф-готвач от Велико Търново. Майстор с реквизита. Ами той този е малко по-така за изложението, нали, иначе с курката, с шапката. Търновският главен готвач, шеф Станимир Радичев, патентова единственото у нас бяло саламурено сирене с трюфели. Сирена с трюфели по света, нали, защото всичките са кейзета. Има много, има и гауди с трюфели, има и пармезан с трюфели, но мой патент е за саламурени сирена с трюфели. Шеф, откъде ви дойде идеята? Ами тя преди 5 години тогава създадах козето сирене с трюфели. Нали, то беше първия продукт, отнеми там година е нещо, докато стане цялото нещо. И след това последва краве сирене с трюфели, на последващата година овче сманатарки, превръщането на сирената в крем също. И след това и другите продукти почнаха да растат и така вече са 20 и няколко продукта. Идеята за сиренето с трюфели се ражда спонтанно, признава Станимир Радичев. Готвачът купува трюфелите от Лудогорието, от специални пунктове заради фактура и сертификат. Признава, че за производството на деликатеса, освен умение, е нужно и търпение. Трюфелите откъде ги вземате? Много е трудно трюфел. Да се здобие човек или не? Не. България е пълна с трюфели навсякъде. Цяла България е пълна. Дори мисля, че за тази година и преди 3 години сме номер 1 в света по износ на трюфели. Всички са тук, и италианци, и французи купуват трюфелите нашите и после ги продават за тяхни. Този продукт е различен като вкус, но е скъп, не е по джоба на масовия потребител. Освен на фермерските пазари, може да се намери в бутикови вериги, ресторанти и магазини. Фермерските пазари са чудесно място да дегустираш или просто да си купиш истински продукти, минали през земята, ръцете и сърцето на хората. На едно такова място ще ви заведем сега и ще ви срещнем с тези, които с огромни усилия се стараят да запазят връзката с природата. Как Бети и Ники развъждат говеда в Родопите? С много упоритост и отговорност. Преди около 10 години семейството избира дивия живот. С Бети, както я наричат всички нейни познати, се срещаме на поредния фермерски пазар. Аз много се радвам, че влизаме на белгийския пазар и се надявам това да се случи, защото съм отчаяна в България как бавно се случват нещата и ние няма да можем да оцелеем на българския пазар, за съжаление, ако не намерим експорт, където да продаваме нашата продукция, защото българският потребител все още не ни търси. Може би защото няма достатъчно пари. Нашия продукт не е ефтин, но не е и скъп. На фона на това качество, което предлагаме, на фона на тези усилия, които неимоверни, които правим само и само продукцията да бъде био, да бъде чиста. Фермата на Бети се намира на брега на река Арда и е приютила 1200 говеда, които се отглеждат свободно. Горе на Белмекен, където ги транспортираме животните към източни Родопи, където ни е постоянната ферма, тъй като лятото ние практикуваме устойчиво пашуване в високопланинските пасища в Национален парк Рила. В момента има вече една педя сняг и продължава да вали. Тази река, на която има перли, гледа говеда. Да. И копае 5 декара градина и какво ли още не. Трудно ли е? Ами, никак не е лесно. Не е лесно, защото в момента вече наистина в дивата ферма нещата, с които се занимаваме, станаха основно три направления. Животновътството, което практикуваме вече повече от 25 години, земеделието също,
като част от животновъдството, но имаме и селски туризъм, който също изисква нашите денонощни грижи и обгрижване на гостите. Знаете, не могат да се оставят така и за минута, когато има туристи. И вече фабриката, която направихме преди няколко месеца за тези биологични продукти. В началото на 2019 година семейната ферма на Бети се здобива със собствена кланица. Първата в страната биосертифицирана и прилежащ към нея преработвателен цех. Първите продукти вече са на пазара, а само преди дни собственичката си тръгва и с награда на Съюза на хранителната промишленост за консервирани биотелешки ребърца и бахор. Много години се мъчихме, молихме се на различни преработватели, търговци и така нататък, кланици да направят, да се сертифицират, но ние бяхме твърде малки тогава. За тях те нямаха никакъв интерес и казаха, не, просто не сте ни рентабилни, не си заслужават заради вас да се сертифицираме. Тогава решават, че ще кандидатстват по европейски проект, по програмата за развитие на селските райони, който ще им помогне да затворят цикъла на производство. Това беше много труден, много бавен етап. Изискваха се страшно много документи. Като се спомня, като върна лентата назад, това беше при цели 3 години и половина, наистина ни костваше страшно много усилия. Кога бяхме одобрени, може би година по-късно. Мина цялата процедура, след това ние започнахме. През това време усилено търсихме кредитори, банки, които да финансират нашия проект, намерихме, слава Богу, и започнахме да действаме. Това би ли могло да се случи без европейски средства? Много трудно. Фермери като нас не знам дали ще могат. Банките лесно ли откликнаха? И дори европейски средства да има, ако няма финансиране от банки, пак не може да стане. Знаете ли колко проекти в България има, които хора са спечелили европейски средства, но нямат стартиращия капитал, който да им осигури започването и успешното завършване на това начинание. Защото не е важно само да спечелиш един проект, важно е да намериш финансиране, кой да ти го изпълни. Сега усилията на семейството са насочени към намиране на пазари. Продуктите са натурални, буквално с вкус от нашето детство. Защото в него не слагаме нищо друго, никакви консерванти, освен чисто месо, малко сол и то по-малко, отколкото даже е по рецептурник. И на дъното има един дефинов лист и 2-3 черни пиперчета, които също са био. Така че това е наистина така, както са го правили нашите баби, без употребата на консерванти като калиев нитрит, натриев нитрит, без употребата на овкусители, които са абсолютно канцерогени, като натриев глутамат, без добавяне на соя, емулгатори и тем подобни неща. Всичко е чисто натурално за хората, които наистина ценят, искат да знаят какво едат те, какво слагат на трапезата си, най-вече какво едат нашите деца. Това е моята мечта. Българските деца да се хранят с истинско месо, с чисто биотелешко месо, а не 96% от говеждото даже. Не говорим изобщо за телешко, няма никакво. За говеждото месо да е внос. Благовеста твърди, че биоземеделието е рисков бизнес. Фермерката си спомня за кризисните години, продавайки апартамента си в Пловдив, за да си купят крави. А любовта към природата и независимостта днес подхранват огъня на надеждата и оптимизма. О, Благовеста и Ники Василеви. Биологичната продукция заслужено се радва на все по-голям интерес. След мисълта за здравето и биохраните, идва ред да се погрижим и за външния си вид с помощта на биокосметика. Амбициозна българска компания вече работи по въпроса и то доста успешно. За нуждите на козметичното си производство, българската компания сама отглежда биосуровината си – етерично маслени култури. На полета между Пловдив и Карлово обработва 1000 декара с маслодайна роза, около 200 декара маточина и 300 декара лавандула. И ги преработваме в собствена дестилерия, която е разположена непосредствено до насажденията, за да може, нали, да е съвсем пресен цвета, който влиза в казаните. И съответно да бъде по-качествено маслото, да не се изпаряват качествата му по време на транспорт и път и така нататък. Проектът е така, нали, зададен да се затвори цикъла, преработването и отглеждането на чисти екологични маслодайни култури, да се обработва само от нашите дестилерия, за да не се замърсяват съдовете, в които се, нали, преработва самата суровина, защото не можеш да
да гарантираш качество, когато нали, даваш продукцията си, която си отгледал, да се обработва в друга дестилерия, нали, има потенциал за замърсяване. При реализацията на бизнеса, а и за неговото модернизиране, са използвани евросредства по проект. 2017 отчетохме по мярка 121 закупуване на техника. Земеделска техника, тракторчета, ремаркенца, метеорологични станции, нали, да можем да механизираме повечето, да модернизираме стопанството, нали, да сме с по-модерна техника, това намалява, оптимизира разхода на гориво, нали, извършват се повече обработки с по-модерни машини. Въпреки че знаете, при розите няма прибиране с техника, там всичко е на ръка. Докато при вече при другите култури се получават, нали, нови модерни комбайни, излизат за лавандула, правим разни експерименти с прибирането на маточината, нали, пак да не е на ръка, да бъде механизирано, за да се оптимизират разходите и да бъдем по-продуктивни. Идва следващият етап – преработката на произведената продукция, съчетаваща иновации и модерни тенденции. Идеята е да започнем да правим собствена линия – бутикова козметика, която да бъде съставена от органични, отгледани от нас билки и така да влезем в козметичния пазара с козметика. Технологията и рецептите си остават фирмена тайна. Не мога да ви издам ноу-хау технологиите и маркетинговите си стратегии, но има си, нали, технологии, които създават такива рецепти. Слагат се разни подправчици. Ние освен тези култури експериментираме и с лайка, от която също изличаме масла, с бял равнец, с различни такива билки, които, нали, високопланински и полски, които са интересни. Биокозметиката се представя на специализирани форуми и изложения. Какво включва продуктовата листа към момента? За сега, освен етеричните масла и флоралните води, които съм донесъл със себе си, имаме серумчета за очи, анти-ейдж, за дамите, нали, за изморени около очна линия. Може би са 3 или 4 серума, които са пак с такива български подправчици против бръчки и така нататък. Остава нацията все по... Кремчета, душ гелове, тенденцията е да пуснем на пазара, шампуани с етерични масла и така нататък. Оригиналните решения за дизайна на разфасовките и опаковките ще направи продуктите разпознаваеми. Важно да си различен и да грабваш окото на клиента. Нали, трябва да ти е различна опаковката, да я запомняш да се. Някои от произведените продукти могат да се използват дори в кулинарията. Има, да, рецепти, в които се добавят капчица масло от лавандула, етерично масло от роза. Нали, това са вече при по-гурме кухните, по-екстравагантни и екзотични ястия, предполагам. Сега. Лично аз не съм изпробвал, но повечето хора използват маслата за ароматерапия. В различни комбинации с масла се правят рецепти за масажни олия и така нататък. Имат лечебни свойства. Какви са плановете в краткосрочен план? И повече реклама, повече участие по такива мероприятия, също така и по-богата гама. Нали, споменах ви за душ гелове, за боди лосьони и така нататък. Всичкото това трябва да съдържа, нали, екологични продукти, рецептите трябва да бъдат дерматологично изпитани. В краткосрочен период това е един дълъг процес, колкото и, нали, да си противоречи с термина краткосрочен период. Освен зад граница, тези продукти ще бъдат реализирани и на българския пазар. Дамите в България ценят българската козметика и се стремят да се поддържат с здравословни и екологични чисти продукти.
Бъдете и през 2020 година в компанията на списание Агрокомпас. Цената за годишен абонамент е 50 лева без ДДС, който може да заявите на телефони 0888 750 853 или 0700 263. За две години цената е 90 лева без ДДС. Може да се абонирате чрез Български пощи или Добипрес. Каталожен номер 1053. Ако заявите годишен абонамент чрез сайта www.agrokompas.bg, цената е 40 лева без ДДС. За електронно копие на списанието, цената е 30 лева без ДДС за 12 броя. Агрокомпас – вярната посока в агробизнеса. Харесайте страницата на списанието във Facebook. Нови технологии и нови продукти от коса Семанс, която през 2020 ще отпразнува 10 години присъствие на българския пазар. Последната иновация на компанията е технологията Хайкорн, царевица за производство на зърно. Тази година ще може да ги поръчате и с добавен биостимулатор за по-добра кълняемост, отлично развита коренова система и подобрена устойчивост на стрес. Концепцията се предлага в две групи по ранна зрелост с FAO 350 и 450. Косат Семанс. 10 години иновации и растеж на българския пазар. Това беше всичко в Агрофорум днес. Очаквайте ни отново след седмица.